Добро утро от Ташкент. Най-накрая слънчево, хубаво време. Вчера беше леко хладничко вечерта, днеска не се очертава да е така. Имаме доста заобикалена. Днеска мислим да посетим едно виенско колело, защото телевизионната кола е затворена. И да, ще бъде хубав, интересен ден. Пирошки 4000, това е колко? 70 стотинки. По-малко. По-малко, да. Други пирошки 3000, което е 50 стотинки. Самса, което е нещо като бутърки. 4000, което е 60 стотинки, да речем. Очень вкусно. Това всичкото наоколо е един огромен пазар. Тук има зеленчуци, месо, разни салати, млечни продукти, всичко. Навънка са повече дрежки и разни приправки. Тук са основните хранителни продукти. Излязохме сравнително бързо, защото продавачите на ядки, сушени плодове ни нападнаха да купуваме продукцията им. Малко ми дойде в повече това, но останата част е интересна да се види. Нещо, което често не се споменава в разни влогове и такива инстаграмски постове на инфлуенсърчета и някакви такива е, че когато пътуваш по такива държави, които не са, нали, в Западна Европа и транспортът не е толкова добре уреден и не всичко е концентрирано в едно място, е, че се ходи страшно много. Ние вече, не знам, около повече от час вървим пеша до следващата туристическа атракция, която е централната джумия на Ташкент. Не защото нямаме пари за метрото, което струва 28 стотинки, просто защото искаме да ходим пеша. Вървим през разни квартални улички, нали, виждаме как живеят местните, така че е малко по-различно. Така попиваш и от културата, по-интересно е, но си е изморително. Не всичко е цветя, рози, лъскави сгради, красота, има си понякога и предизвикателства, но това си е... Тук нещо звучи. Генератор. Но това си е част от пътуването, от пътешествието, така че това е нещо, което аз винаги оценявам. Просто да се ходи пеша из някой квартал, да видиш местните, да те позяпат и те малко. Но да, това си е туризма. Не всичко е да седиш в all inclusive хотел и да си пиеш мохитото и да ходиш на синьо плащче. Трябва да се види, нали, местните как живеят, да видиш и тяхната култура, да опознаеш начина им живот, битието им. Това за мен е много по-интересно, отколкото да седя просто в един all inclusive. Намираме се в комплекса Хазрати Имам, където се помещават доста... Мюсюлманският център на Ташкент се помещава тук с имами и различни духовници. Тук е бил стария град на Ташкент и както се вижда, тази мадраса е горе-долу нова, не е като тези в Самарканд на няколко стотин години, понеже, както казах в друго видео, земетресението срива голяма част от града, затова и този комплекс е сравнително новопостроен. Като няма руфтоп барове, ще ходим на виенско колело. Обикновена кабинка на това гигантско виенско колело 20 000, което 2,50.
VIP е 30 000, което е колко? 4 лева. 30 450 сума за ето това чудовище, което е 4 лева. Добре ли е? И там някъде запада Амиртино. Там също има някакъв бизнес център. Разходихме се из Ташкент. Доста стабилно, заболяхме краката, свалих си обувките и седнахме да ядеме нещо, защото се изморихме малко. Доста обикаляхме вече и видяхме, мисля, че вече всички атракциони в Ташкент. Та сега до вечера ще ходим, понеже днеска е 1 май, ден на труда, до вечера ще има фонтани на Ташкентския Сити парк, така наречен. И мислям, че ще е красиво, ще видим, ще се поразходим още малко. Малко по-късно пряко включване от мен. Този път самичък, моят приятел, че реши да си остане в квартирата, да си почива. Но днес има някакъв празник на фонтана в Узбекистан, който не знам, може би е някакъв еквивалент на Деня на труда в България. Та отивам сега да гледам шоу на фонтаните, да видим какво ще представлява. Самичък съм, но си имам телефона, имам си интернет, имам си Google Maps, ще се оправя. Нямам пари, нямам портмоне, ама все тая не ми трябват. Отивам да гледам фонтанско шоу, да видим какво са подготвили узбекците днес. Може би тук е времето да спомена, че средната заплата в Ташкент е $600. И повечето хора, местните, идват тук само за да се снимат. Магазините са почти празни. Не видях някой да е с торби, да купува нещо. Мисля, че доста от цените тук са непосилни, защото са само маркови неща. Ето там горе на платформата само седят едни момчета и се снимат един след друг. Но е приятно, чистичко, модерно, хубаво. Часа е 11 и е пълно в момента с хора. Не на ескалатор, но по етажите си е пълно. Не разбирам каква е целта на тия коли тук. При положение, че заплатата ти е $500, да правиш такава показност с такива модерни коли плеснати. Дори не можеш да ги спечелиш. Просто пише нещо, я да видим какво пише. За повече информация еди какъв си номер. Ами да, явно се продава, трябва да потърсиш някакъв номер, за да си я купиш. Ще пропусна. В държави, в които има проблеми с корупцията или като цяло в обществото, такива грандомански проекти се правят с цел отклонение на вниманието. Това включва и нашата държава. Нали, радвам се за местните, има къде да се поразходят, имат някакви нови магазинчета, обаче всичко това лъщено тук ми идва малко в повече. На турски има един много хубав израз Sonradan görme, което значи видял от после. Тоест, бил си беден, получиш малко повече пари и искаш да покажеш на целия свят какво имаш. И
тази суета, тази показност малко не ми допада на мен, но хората се радват, снимат се тук, идват да посещават, така че хубаво за тях. Аз не го разбирам, но се радвам за тях. А той боли тук за кое? Някой ако може да ми обясни. Логика няма. Отново съм в Ташкентския Сити парк. Много е красиво тук, наистина. Много е впечатляващо. Определено пак грандомански проект за залъгване на масите. Обаче е страхотно за разходка. В момента времето е приятно. По свичър съм, но е приятно. По къс панталон съм, което между другото тук за мъжете май не е много окей, защото от време на време ме позяпват някакви хора, ама нищо не казват. И всички мъже са по дълги панталони, няма нито един с къси такива, с едни официални обувки, всички са много спретнати, в метрото са по бяла риза, с сако винаги. Съм много впечатлен като цяло от столичаните тук, не като нашите в автобус 11, като се качиш и да се чудиш от кой от всичките смърди на труп. Ще се запътя към вкъщи, че съм застанал точно на детската площадка и ще си помисля тук, че съм някакъв крип да лови узбекски деца, да ги води в Норвегия. Връщам се на темата за показността, защото съм сам на този гигантски тип площад с всички тия комплекси зад мен. Малко се чувствам като в Скопие, ако някой е бил. Обаче, между другото, за една от тези сгради, тук някъде беше, обявата беше за не знам колко милиона узбекски сума, които ги обърнах в лева и беше 2600 лева. 2600 лева наем в този град. Това са адски много пари. То навсякъде са много пари, обаче точно тук да даваш, да искаш такава сума за наем аз не мога да го проумея. Може би са хубави отвътре апартаментите, обаче просто такъв грандомански проект не съм виждал. Кажа пак, Сити парка с лъскавите сгради е ето там някъде и мола е зад тези сгради. И ето всички тук тия жилищни сгради. Виждам, че някои са запълнени вече, мислех, че са празни. Но тези тук отсреща повечето не са запълнени. Има разни ресторанчета, барчета, изглеждат готино, но няма жива душа, има 5 човека на кръст. Не знам, какво ще го правят този проект тук.